Малкото фарчите, да знаете, за най-мъничкото и фарчите, и повече не идвате при мен. Конституцията се смени. Както ги уволнява Бойко Рашков, аз съм същия. Тук видяхте ли? Хеалт, какво е това? Здраве. Аз искам само е това нещо. Друго нищо не искам. Е това искам. Винаги е това искам. И вие да имате такова нещо, моите приятели. Е това искам. Друго не искам от вас. Ни пари искам да имате. Нищо. Те парите идват като имаш това. Е това. Е това, като има тия пари не ви трябва. Тия парите самички си идват. Ама като си болен, и ще ме фаните за дъртия кур. Виж кой става тук. Виж. Здраве. Ето. И любов. Е той като има здраве, ще ти става кура и ще ти са дърви питела. Пък като си болна... Oh,
гледаше и не мора да гледаше и не мора да гледаше. Моите пациенти един да е болен, ама един да има някаква болест, дали хемороиди, дали диабет, дали рак, дали не знам какви простоти, един не искам да е болен от моите, един. Е така искам да чуваме това нещо. Е това. Е това. Ще има като се върна. Thank you.
Всички велинградчани, Костандово и там околностите да са живи и здрави, моят приятел полицая, той знае кой. Специален поздрав за Свиленградската група. За Васко Лозанов и за неговата група, където вчера дойдаха специално за Хари Асенов. Специално да го слушат. За Васко Лозанов и неговата групичка от Свиленград, където дойдаха вчера. За който слуша народна музика, специален поздрав. Оркестър Марица си, оркестър Марица е, приятели. Thank you.
мой бат Хари е на 69 години, това е преди 2 години. Той е на 67 и на 69 и на 80, той така ще свири. Той който си го може, си го може. Сулука като... И аз не знам, бат Хари, ако не пуши цигари, не мога да наближат. И аз ви го казвам, той много цигари пуши. Много. Аз го знам Пешко, бе. Пешко го знам и кларинет и саксофон, но аз ви казвам за бат Хари, където съм бил. Във война го е бат Хари, майче. Доколкото знам, или в Дъбене е бат Хари, не знам в Войнягово или в Дъбене ли, ама знам в Домлян. Сега бат Хари почва, всичките ги е пазарил, всичките ги е фанал той. Видяхте ли, с нощи ви показах куфара колко е пълен? Видяхте ли колко е пълен куфара с нощи? Към 4000 лева пари имаше. Абе, тия певици много се разкрасиха, бе. Ваня Вълкова стана като кукла, Нина Иванова, Величка Николова, Цветелина. Те изведнъж се разкрасиха тия хора, бе. Кво стана? Видяхте ли Величка какво прави с нощи и малката Цветелина и Нина Иванова? Видяхте ли Нина каква изпъната като сарна? Красота голяма е тя. Нека да е жива и здрава. Thank you.
Thank you.
Балкан на дядото, специално за майката на Балкана да продължава да води хорото. Поздрава е лично от сестрата на дядото. Някой видя ли ма вчера на хорото? Направих така 10-15 кръкчета, така бая си поскачах и аз. И парса дадах, да не говорите глупости, ама не съм се показвал. 40 лева парса съм дал да пукна ако лъже. Музикантите трябва да взимат пари. Не може да не взимат пари. Не мога аз да взимам, те да не взимат. Трябва тия хора да се уважават. Може да е 40 лева, може да е 20 лева от сърце. Поздрав пристига от Баймари, а соло съм с вас да продължава. Остави вече! Някой е разбрал ли, че като чуя саксофон и се побърквам? Някой да го е разбрал това нещо? Някой да е разбрал, аз като чуя саксофон специално, сакс и се побърквам? Някой да го е разбрал това нещо? Много хора не са го разбрали. Направо фащам кърам из мутик, като чуя саксофон. И много обичат да ми правят. Много обичам да ми правят саксофон. Без да си кривиш, без да си кривиш душата, кажи ни беше ли най-добрия концерт от по-младите. Машина. Машина, машина на времето и школа. Пристига поздрав специално от нашия приятел Петко Кривилци. Соло съм сухон да продължава. Постави вече. Стойчо, ето запис, където го слушаш, аз имам точно видеозапис и това дед го кърти коцето. Аз го имам, това дед го слушаш, момента го имам, аз дед съм го снимал. Даже където Цветелина казва, Дани Папазов дава една пара за Петко Ганчозов, е те същите сола на коцето. Аз съм го снимал лично в това 2019 година. Искам само да запомните едно от мене. Който слуша народна музика е такава музика, винаги ще е народен човек, ще му върви в живота. Който слуша някакви загубени хора, някакви откачени, като я да знам, като да не ги обиждам певици и музиканти, ама те или някакви такива джанджу-джунджу-джанджу-джунджу-джанджу-джунджу-джунджу-джунджу, едно и също, направо може да се пресере. Това за мен е, изобщо е, това е класика музика.
народен човек. Слушаш народно, кларинет, саксофон. Това всеки не може да свири, ей. Тие клапи ти да ги нагласиш, да изкараш тоя тон. Това не е да се качиш тук. А? И аз съм мъчих да свиря, ама саксофона го държа у нас като икона. Стой, чо, прати ми го, ако го имаш. Ако го имаш в Гарвано, аз го нямам. Ти как много специален празник от семейство Найди и за команда, която да продължава. Чакай да видим другия късмет какъв е. Сега да видим другия късмет какъв е. Единият е здраве. А да видим сега какво сме фанали пак. Това кое е, бе? Парите са... Парите са тор. Ако не си ги разхвърляш, от тях има малка полза. Парите са като тор. Ако не ги разхвърляш, от тях има малка полза. Е, така трябва да се прави, да се дава на музиканти. Ръка, която дава, никога не обеднява. Да знаете. Е, ти обичаш Ради Драгиев и аз го обичам Ради Драгиев. Аз обичам и Петър Войников. И обичам и Ангел Ламбов и всичките ги обичам саксофонисти. Е, тия сола да ги пусна на Иван Памитя, колегата, да видите какво прави. На Иван Памитя, какво ги прави колегата е тия сола. Не мога да го видиш краката като машина е. Или малкият Тошко, кмета на Войняго. Като машина е, он е това, ако му го пусна. Thank you.
prijatelj Petko Pinjuci. Zovu se su Honda Pomelžava, ako se vi neće. Я стягам до спа, ви справите куиска тия екотиски. Лягам сега толку вече, лягам малку на климатиче, хладничко ми е. Айде до после пак.